Кой от двама не е гледал повече анимации като малък? Да, Почваме. съм аз. Добре. Първата Мики Маус. снимка. Добре. Малко те прекъснах, извинявай, много некултурно. Позна. Следващото, аз това го знам кое е. Соник. Не, Соник. Оф, Това е Соник, Пикачу! Гледай, това е Шрек. Не гледаш. Не! Спечелих. Аз печелих първото. Ето, аз се взех. Спонж Боб. Не погледнах. Познах. Олаф! Айде! Какво? Олаф! Да, чекам. Бъкс Бъни. Ти си го гледал повече. What's up, Dak? Това е миньон. Това е някакъв миньон. Не, чакай. Симпсън. Хомър Симпсън. Симпсън. Ама аз казах кое, само той е Да. с два косама тук. Кунг-фу панда. По. Казва се По. Този се казва По. Боже, не знаеш. Това е По. Кунг-фу пандата. Кунг-фу панда е анимацията. Това е По. Това е миньон. Ама кой миньон е? Знаеш ли? Не знам. И аз. Миньон е. Някой миньон. Някакъв миньон е. Скубидо. Ха. Ама как се казва кучето? Скубидо. Добре. Боже, да ме. Преиграх, не знам. Соник. Много си бавен. Забързай се малко. Наслаждавам се. Аз май победих. Колко успяхте да познаете вие, напишете в коментарите и не последвайте.